И здравейте, хора! Днес ще играем на геометрия. Да, аз World, защото само тая имам. Не съм с ним от 15 години седно. Така, ще се опитам да превърта всичко. Цялата игра. Чакай да намаля. Много е силно. Да знаете, аз съм пълен бог. Но не колкото Филип. Защото той е някакъв прекалено, някакъв тук Господ. От пълен нуб е станал Господ Фокс, Shadow Fox, нещо си там. Така. Аз никога не съм минавал, един път съм минавал. И последното ниво съм минал. Шегувам се, Филип ми го мина. Що е някакъв Господ Фокс? Господ Батман, супергерой това. Окей. Това се накосвам да се хлъзна и да падна. Следващото ниво, трето. Майчан нещо. Това беше накосан. Не мога да викам, защото нямам. Корабче. Корабче! Това не знам как не пукна. Окей. Корабчето ми е супер лесно. За 2 минути минах 3 минути. Найс. О, и сега идва само кораб. Изи. Окей. Помощ. Господ Фокс ме спаси. Ирс, чакай бе, Ирс го минахме. Пето и гадно, фурт нещо си там, какво. Аз съм пълен Господ. Не знам какво ми се случи, ама съм Господ. Аз съм пълен Господ Фокс. Spaceport. Ако бех на фейскам, ще да бъде много добре за вас. Окей. Това е супер лесно. What the? Какво се случи, бе? Не трябваше да скачам. Това го мрази. Това го мрази. Сега където става. Не това. Не това. Това ужасно. Тук почти винаги умирам. Умират нубовете, но аз не. И ето тук. Защо? I like this level. Страйк. Нещо си там. Пишеше! Ако ми чувате гласа, what the fuck? What the fuck? What the fuck? Та-да. Ката.
Изи. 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 О май гад. Така, сега са Ембър с резачката. 3 шипа, 19 шипа. Това е едно от най-лесните нива в играта. Нали, за нубовете да не казваме, но се това. Последното съм го минавал единствен път. Така. Round 1. О, не, това ниво го мрази от сърцето си, душата си. И. Мразя това ниво от сърце и душа. Мразя това ниво, бе. Утре очаквайте епизод с Филип. Защото вече само събота, неделя и по почивните денове. Такива, нали, ваканциите по училище. Сме почивка и ние. Така че съм тогава ще има с Филип, защото през другото време няма да има. И сега идва Monster Dust Off. Мразя се. Но все пак съм го минал един път. Или втори път ще го мина, никой не знае. По принцип съм го минал много пъти. Ама на този телефон ми е трудно. Защото на този телефон съм го минал един път. И на други телефони, освен този, ми е... Защо не ми отиде? Ми е супер лесно, обаче на този малко така ми цикли винаги. И ми е не така издръжливо. По-точно обратно тази на този телефон ми е много по-добре, отколкото на другите. Мило! Така че това беше хора за днешния епизод. Очаквайте след малко още един епизод. Тук се качи. Това беше хора. Абонирайте се, лайквайте и чао!